Вина. Някои се винят за всичко. Ако нещо е несполучливо, предполагат, че те са отговорни. Липсата на самоуважение е причината да смятат, че са недостойни. С течение на времето, това чувство ги кара да мислят, че не заслужават щастие, нито любов и че тяхната скръб и страдание са наказанието, което заслужават. Губят силата и погледа, които биха им позволили да търсят решения. Някои хора постоянно проектират върху другите причината за своите нещастия. Главната причина да проектират вина е нежеланието да поемат отговорността за своите собствени решения. По-удобно и устройващо е да превърнат друг във виновен. Хората се захващат за миналото и не могат да простят, нито да забравят. Губят възможността да променят своя начин на мислене, пропиляват възможностите на настоящето. Проблемите и трудностите са знак, че трябва да променим нашето отношение и държание. Необходимо е да разпознаем нашите слабости и да поемем отговорност за решенията, които вземаме. Ако го направим, печелим свободата. Другите не са нито причината, нито решението за нашето нещастие. Никога няма да намерим решения, ако се заемем да виним другите. Нашият ум ще бъде прекалено изпълнен с озлобление, враждебност и отчаяние, за да има яснотата да избира разумно. Винейки другите, оправдаваме нашата липса на отговорност. Винейки себе си, оправдаваме нашите чувства на вина и малоценност. Духовността ни дава мъдрост, за да не правим нито едното, нито другото.